Представете си, че ключът ви за лампата изглежда така. Това е само една от всички дизайнерски грешки за 2025, които ще видите в това видео. Започваме с първата дизайнерска грешка. Така, тук слага тази тежест и... What? Това металното отдолу буквално му пречи да се сложи. Окей, кой е бил дизайнера на този фитнес уред? В смисъл, да. Буквално не е нормално, в смисъл как да си сложиш тежестите. Ако мислите, че дизайнера на това нещо трябва да бъде уволнен, цъкнете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка. Окей, тук имаме сапун. Така, сега пича просто си измива сапуна, нали, както трябва да бъде. И, сапуна обаче продължава да... What? Окей, то просто буквално е дизайнато по такъв начин, че да не можеш никога да се отървеш от сапуна. What? Все буквално... Да, те са твърде близо едно с друго. И ти, за да си измиеш ръката, просто трябва другата част от ръката си да е под сапуна. И той винаги ще се активира заради датчика, който го пуска всеки път. Окей, тук пише eat. Окей, така. Обаче сега, ако го сложим отгоре на хладилника, ще пише FAT. Брат, кой е направил тази простотия? Смисъл, аз няма да коментирам. А защо като цяло някой би си взел надпис, на който пише EAT? Ако мога само това да попитам, нали? Някой, ако може да ми отговори долу в коментарите, ще му бъда благодарен. И то е ясно, че като го сложиш, нали, ето отдолу ще му се закрива чертата и ще пише FAT. Така, буквално те демотивира да отваряш хладилника за винаги. Дизайнерски грешки, така. Окей, добре. Това няма да го коментираме, но който е бил дизайнера на това нещо, тежко му и горко. В смисъл, то пич явно не му е останала работата след това. Така, тук имаме парзалка, която влиза в дървото. Чудесно, чудесно, точно така, точно така. Имаме велалея и по средата на велалеята имаме дървета, буквално имаме само дървета, да. Така, братле, ако тук първо не се бусаш с това дърво, следващите да могат да довършат, примерно. Така, тук това как се отваря, никой не знае. Просто не се отваря. Така, тази тераса за какво и никой не знае. Просто има тераса над стената. Така да има. Този бетон, защо са бетонирали релсата по този начин? Отново никой не знае. Тази тактилна ивица е като тактилните ивици в София. Така, окей, тази шахта е доста гениална, така. Мисля, буквално е над нивото на всичко останало и просто водата не може да влиза в нея, окей. Тази велалея отново е гениална, просто свършва в тревата, така. Засилваш се от тук и да се претрепеш на тревата, идеално. Тази дръжка за какво? И тук явно е имало басейн, защото явно е било дупка и явно просто са запушили с трева. Но обаче са забрали да махнат дръжката. Кой е дизайнът от тази врата? Добре, затваря я, си заключва я и сега... What? Окей, братле, окей, тази врата буквално няма никакво значение, тя може да се отваря от насякъде, в смисъл ти не можеш да я заключиш. Така, най-лошата лейка в света. Брат, то буквално повече вода се изсипва, отколкото да полива, брато. В смисъл, what? Какво става с тази лейка, братле? Окей, аз няма да коментирам, пич. В смисъл, тази лейка буквално е най-юслес нещото, което някой някога е правил. Погледнете я, брат. What? Буквално повече се излива, отколкото да поливаш. Това дойде в киндер яйце. Добре. Окей, и сега якът натиснеш копчето, какво става? Аха. Окей, това е най-безполезната играчка, която съм виждал. Ако това нещо ми се падне в киндер яйце, аз просто няма да си взимам никога повече киндер яйца. Не, че си взимам. Нали, на 23 години съм по принцип, но ако бях малък, нямаше да си взимам. Apple просто седят и се подиграват с нас, окей. Мисля, че знам какъв ще е проблема с тази мишка. Да, кабела отдолу, братле. В смисъл, брат, какво по дяволите е това? Кой би искал да си зарежда мишката отдолу? В смисъл, всеки би искал да си ползва мишката, като я зарежда. Това буквално е невъзможно да се използва, докато се зарежда. Най-лошия кошмар на един дизайнер. Добре. Окей. Добре, тук има проблем с маската, виждам го. Да. Ние забелязваме тези неща. Да, човек. Буквално и аз така на някакви плакати съм се заглеждал и съм виждал някакви грешки така. Просто, наистина, ние забелязваме тези неща. Колкото и да са малки, понякога просто се забелязва. What? Какво е това Майнкрафт колело, брат? В смисъл, защо това колело има квадратни гуми, брат? Окей. В смисъл, аз няма да коментирам това нещо, брат. В смисъл,
кой го е измислил това? Това нещо как ще минава през дупките? В смисъл, буквално една дупка да има някъде и това е края просто. В смисъл, ти си приключил курса от всякъде. Най-лошия дизайн за баня някога. Брат, защо това се отваря навътре? В смисъл, брат, това трябва да е забранено с закон да може така да се отваря вратата. Наистина. Винаги трябва да се отваря навън. Какво се случва? Какво е това стълбище? Защо тези стълби са направени така и тези стълби са направени върху тях? В смисъл, аз няма как да се кача тук отгоре, нито пък има как да сляза. В смисъл, наистина какво се случва на тази снимка, гайс? Наистина какво се случва тук? Това е нечовешко просто. Как е възможно да объркаш нещо подобно? Правилно слагаш стълби върху стълбите, за да няма как да използваш другите стълби. Окей, тази мивка, защо буквално защо тече извън самото корито? Какво се случва? Добре, тази врата е доста интересно срязана. Каква е тази водна парзалка? Защо тази водна парзалка има стъпала по нея? Добре, тук тези тухлички са доста интересни. В смисъл, буквално, вижте, между другото, изглежда се едно просто падат една по една. Actually, може и да не е такъв дизайн фейл. Добре, тук, защо има такова закатерене на стена и отгоре има... аз няма да коментирам просто. Кой болен мозък му е хрумнало това нещо да го направи изобщо? Каква е тази гигантска лампа, ако мога да попитам? Значи това, ако светне, направо ще ми изпържи очите. В смисъл, какво по дяволите е това? Защо има толкова грамадна лампа на гаража? Добре, няма да коментирам. Който е решил да сложи душа там, просто явно или е 1,20 м, или просто никога не се е къпал. В смисъл, едно от двете. Няма какво друго да бъде. Печага, това нямаш никакъв шанс да минеш по него без да се пребиеш просто. В смисъл, няма никакъв шанс. Трябва му по-голяма дъска. По-широка дъска му трябва. В смисъл, братле, буквално се пребиваш. Аз няма да коментирам. Мисъл, пича actually се пробва да мине през това нещо. Защо? Мисъл, той е obvious, че ще се пребиеш като куче, брат. Кой е рязал дупката за този switch, брато? Смисъл, остава буквално дупките от стената да се виждат. И това е буквално на всичките. Смисъл, братле, явно пича не знае, че тези свичове просто са закръглени. И не е трябвало да реже стената по този начин, предполагам. Поне да я беше запълнил с нещо. Бавни дизайн фейлове в кухнята. Добре. Кой е решил да направи шкафовете да са меки навсякъде? Буквално шкафовете изглеждат като някакъв футьол, брато. Какво се случва? Мисля, защо това чекмедже така тръгва надолу, а пък от тук тръгва нагоре. Този шкаф тук се удря в кружката, пък този хладилник тук не може да се затвори, а пък тази печка буквално протрива хладилника, брат. Ужас. Буквално, кой ги е правил тия кухни, бе, брат? Добре, тази печка. Брат, защо си направил буквално стена специално за печката ти, пич? Аз няма да коментирам просто. Аз наистина не искам да коментирам. Кой е мислил тези шкафове? Буквално приличат на... Няма да казвам на какво. Тези столове... Добре, не искам да коментирам отново и тези столове как изглеждат. Пич, кой дизайнер ще остави такова нещо в стола си, брат? В смисъл, това трябва някой да го е направил умишлено, брат. Това няма шанс да е грешка, брат. В смисъл, абсурд. Главно единственият човек, който ще остави нещо такова в дизайна си, е човек, който умишлено го прави. Какво исках? Така... Мам слайс. Това е готина торта, между другото. Да подариш за рождения ден на майка си, първо. Да, и просто е така да си отреже специално това парче. Това е готин дизайн за торта. Обаче, какво получих? Между другото, пак става. Да, реално идеята е да не е бяло просто и самото парче, ами да е, нали, цялото да е някакъв различен цвят, пък останалата торта само да е бяла. Да, разбирам какъв е фейла тук. И реално, наистина е огромен фейл, смисъл. Просто маняка го е мързяло да направи тортата както трябва. Тази чаша защо виси така? Кой буквално е сложил там? Това няма вадене сега, брат. Някой трябва да среже заварките тук и да разкара тази чаша оттам. Няма коментирам, братле. Тук имаме някакво ренде, което може да се върти като колело, брат, Само че така, като гледам, това май е най-юслес рендето, което съм виждал някога, защото пича буквално го върти и нито едно парче кашкавал не се показва отдолу. Смисъл, буквално всичко е тук вътре, брато. А идеята е то да падне в чинията директно. Братле, буквално нито едно парче кашкавал не е паднало все още. Не, май падна тук що. Падна. Само където трябва да си изтръжеш целия кашкавал, за да може да падне нещо. Тази врата защо може да се сгъва? Дори, брат, тя буквално е заключена.
и се сгъва като някакъв ластик, брат. Каква е тази врата, пич? Окей, тук имаме мивка и имаме и такова коритото отново. Само че отново не са нацелени. В смисъл, ако пуснем мивката, ще залееме всичко. Това сигурно е било, когато фанта са си сменяли дизайна на шишетата, защото тук буквално е стария дизайн, а тук е новия. Между другото, пишете долу в коментарите вас кой дизайн ви кефеше повече. Окей, този блок, защо джамовете са му криви? Лад, вижте, буквално тук прозорците са абсолютно неравни. Лад, как трябва да мина по това стълбище, ако не е някаква тайна? Мисля, буквално има стена, която ме блокира, аз трябва да прескачам парапета. Окей, тук специално са направили кръгче, за да могат да сложат шахтата вътре, но те са сложили отстрани. Защо? Защо, братле? Това е най-скандалното нещо, което мога да направиш някога. Добре, този ъгъл определено не е от най-равните, даже изобщо. Окей, тук това, често казано, това съм го виждал и в България доста пъти. В смисъл, когато отварят някаква шахта и маркировката просто се размества по този начин. В смисъл, те просто не я връщат така, както си е била преди. What? Окей, това. В смисъл, кой маняк е решил да направи това? Някой тотален извратеняк, предполагам. Окей, тук тази топка не са я боядисали правилно и просто се е случило това. Тази стена буквално е Майнкрафт, между другото. Това е най-Майнкрафт стената, която съм виждал. Окей, тук всички книжки са буквално на едно ниво, нали? Това червеното е на едно ниво и тук на тая просто е по-надолу. Окей, явно има някакъв фабричен дефект тази книжка. Окей, защо този мост буквално премоства тротуара? В смисъл, той не премоства нищо. Защо изобщо има плочки там? В смисъл, това трябва да го няма. Окей, този пич буквално е измислил как да си затвори вратите на гаража и колата му все още да е вътре. Често казано, това, нали, може да се каже, че е дизайн фейл, но едновременно и не е. Окей, може би това е най-тъжната парзалка, която съм виждал. В смисъл е така, буквално за 2 секунди ще се качиш и ще се изпарзалаш по нея. What? Каква е тази врата? Окей, тук, това как трябва да го отворя? В смисъл, защо сте построили парапет буквално върху вратата? А тази врата защо е сложена на толкова умно място, плътно до стълбата? Не трябва ли да е някъде по-вдясно? Така, това е дизайн фейл. Окей. Окей. Буквално е дизайн фейл. В смисъл, салфетката може да отиде в туалет и суши ръцете. Вкарваме ключа тук, палиме колата и сега като пуснеме климатика... What? Защо волана почва да се върти? Окей, аз няма коментирам. Сузуки, какво по дяволите е това? Ваше от видеото напишете долу в коментарите според вас кой беше най-епичният дизайн фейл за 2025-та. А сега, разбира се, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала с камбанка. А сега може да гледате някое друго видео, като натиснете някъде тук. Да ви очаквам там.